Айде, показвам ви отвънка. Кило 8? Не. Аз не съм виждал до момента, не съм. Бирам колата, показвам ви я и сте един срещу друг, да знаете. Да видим, кой ще познае първи. Audi RS2. Точно така, 1-0, само по интериора. Можете ли да се сетите? Че е по-ново. Да, по-ново. Audi e-tron. Така, може и малко по-конкретно. GT. Не. RS. Не. SQ7. Не. One eternity later. Показвам ви отвънка. Да видим. Кило 8? Не. Аз не съм виждал до момента, не съм. Това е Q4. Давай според теб. Че е с двойката трябва. Не. 200? Не. S1 Quattro-то. Е с едно, а е UR Quattro. Можете ли по двигателя да разберете кой модел е автомобила? Велсмак, че е... RS6 C5. Точно така. 2-1-0 и последно ви давам... E6. Не. V6 Biturbo. RS4 B5. Точно така. Ето, тук що си спечелихте. Можете да си изберете. Да, за победителя 2. Много ви благодарим за участието. Наистина впечатляващо. А според вас, кое е по-важно? Интериора или екстериора в една кола? Пишете долу в коментарите.